пребори за спорната топка. Сейов. Атака на Каяро. Каяро в наказателното поле. Удар на Каяро и това е един на един. 54-та минута на двобоя. Резултатът е изравнен. Страхотна контратака на старозагорци. И Давид Каяро, който бе излезнал в добра позиция, успя да изравни резултата. Сега напрежение в ложите, където скочиха няколко фена на Берое Стара Загора да се радват и бяха атакувани от привърженици на Локомотив Пловдив, които стояха пред ложата. Виждате изравнителното попадение на Каяро. Много хубав удар. Никакъв шанс за вратаря Йордан Господинов. Равенство 1-1. Матчът става все по-интересен.